И коста хора, аз съм ви геймер и нещо снимаме на геометрия нас. В днешното видео завършваме геометрия нас. Така че ако искате още видео на геометрия нас, може да ударите по един лайк и да се абонирате за канал ми, за да следващите видео. И в предишното видео успяхме да минем само едно ниво. Екстеп. Мисля, че беше. Това сме го минали. Ето тях да го минем. Ето да видите. Куча свънк. Ужасно ниво. А не знам дали ще успя някога да го мина. Така че ако искате още видео на геометрия нас, ударете по един лайк на видеото и се абонирайте за канала. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така. Ами ще да започнем с кое ниво? С Cycles. Тя да го минем. Между това съм играл отново в геометрията. Обаче аз ще се опитам да го мина. Защото си предстоят още много нива. Ама бе, много ми мразят тя тройните. Ужасно са, да бе. 97% сме вече. Вече го. Мишката е вечно, тя е. Мишката е елементарно, обаче това е гадно малко. Ама не знам как го минавам. Не! Буквално казах, как го минавам и умрях. Ещи, Nice. Да, този път ще го минем и пак ще умрем. Брат, какво става, бе? Бе. Как преди го минаваха, сега не мога? Какво се случва вече? Почвам да се изнежам. Най-сет. Ако пак умря там, ще се ядосвам вече. Това е нормално да умря два пъти подред там. Момента на истината. Най-накрая го минах, бе. Не! Обаче ще чупа нещо, ей. Ами го 20 вече бях. 1% по-късно бях на друго място. Стига. Но този път няма да ме там, казвам. Ако пак му там, трябва играта. Честно. Трябва играта. Ако пак... Не, това не е нормално. Не мога с тази игра. Не мога с това ниво просто. Моята се... да го мина, моята се. Това ми е може би най-важното ниво за... Да, няма да говоря просто. Защото като говоря и се разсейвам, режиш нещо. Няма пак. Аз ще си говоря пък каквото ще настава.
Виж. Мам. Виж. Можете да не... Брат, не! Не го просто. Колко пъти щом брат там, бе? Не може това ниво просто. О! Не. За малко да го мина, не. Защо винаги умирам на най-тъпите места? Защо? Аз съм единственият човек, който умира на най-тъпите места. Няма друг човек, казвам. О, мина го, най-накрая. Обаче тази част е много гадна. Много гадна тази част. Минах я. Добре. Нов е кофта. Виж. Това е. Минахме го. Това е. Ес, бе! Най-накрая го минах това скапано ниво. Let's go. Най-накрая минахме Cycles. И сега кое ни... Добре. Вече сме минали 10 нива. С тя култър фънк да играеме. Добре, хайде. Бам, култър фънк. Много е гадно това ниво. Много го мразя. Колко се лъжа, рекорда ми беше колко? 40% или колко ми беше? 60 май беше. Скачаме. Много мразя тази част. Тази част е отвратителна, бе. Много е гадна тази част. Не. Гадно. Омага. Минако. Не! Сега се стигаме. Това никой няма го мина това ниво. Много е гадно това ниво. Това ясно къде ще ме сега, не? Аз ще ме точно е тук. Не? Давам го, бе. Добре. Виж ме на везачката. Идеме минуто от тя да ги... А не да ги спамва, трябва да ги таим в тия синичките. Добре. Мисля, че умряхме някъде тук, да. Някъде тук умряхме. Точно тук умряхме на миналото видео. Добре. Пам. Let's go! Омага. Това е момент. Виж. Тя го мина. Не може да ще няма. Аз не вярвам, че тя го мина. 90%. Минах го! Минахме култър фънк. Не мога да повярвам. Минахме култър фънк. 3 опита.
Хора, не мога да повярвам. Минахме Култер фънк минахме. И ни трябваха 3 опита. Време 2 минути и 48 секунди. Маве! Не мога да повярвам. Минахме Култер фънк с 13 опита. 13 опита. Добре. Следващото е теория в everything. Нека да лъжи. Аз май измисля, че съм го играл. А, 12%. Невероятно просто. Тук искаха да ни жужат. Да чукнем и да заминем. Но ние сме тук. О, това е вещо. И умрях. Казах, че е вечно и умрях. Никално. Стига, бе. Чукнем. Ама много ме кефи музиката. 10 на 10. Добре, нов рекорд. Yes. О, what? Това е речка на обратно. Това е много. Корабче. Чакайте, че не знаех какво се редва. Това не го игра за първи път. Не. Откъде не знам какво се редва, не знам някакъв учен. Бам. Добре. Това е гад. 60% сме вече. Много ме кефи музиката. Брутална музика. Тя ще окини. Лъжат ли накъде? Не лъжат. Хора, май го минахме и това ниво. Мага. Брат! Какво става, бе? Минахме 3 нива вече. Какво се случва? Минахме 3 нива в едно видео. Какво се случва, бе? What? 9 опита ми трябваха. 9 опита. Брат. Да повярвам. Минахме 3 нива. Така че... Хора, аз съм много доволен от това видео. Имаше малко... реч, ама нищо. Поне го... Минахме 3 нива. Не мога да повярвам, така че ако това видео ви харесало, ударете по лайк на видеото и се абонирайте за канала ми, за да не пропускате следващите видео. Аз бях Юнгеймър, чао и до следващия път. Cyber world, I am the mysterious hacker profile. Codes are my weapons, exploring the unknown.